Здравейте! В това видео ще ви покажем как да генерирате възражение срещу проекта на слой физически блокове за 2023 година, включително площите, определени като подходящи за косене. Съгласно разпоредбите на националното законодателство, земеделските стопани могат да подават до министъра на земеделието и храните, чрез областната дирекция земеделие, възражения по образец, генерирани в системата за електронни услуги. Крайният срок за генериране на възражения е 16 февруари 2024 година. Препоръчително е всички земеделски стопани да извършат проверка и при несъгласие с обхвата на географските данни да генерират възражение. За целта, след като се идентифицирате в системата за електронни услуги с вашето потребителско име и парола, е необходимо от началната страница да изберете меню Справки. В секция Географски е налична справка декларирани парцели с разлики спрямо слой физически блокове, включително площи за косене. В случай, че чрез вашия потребителски профил имате достъп до повече от едно УРН, в поле Бенефициент от падащия списък избирате за кое УРН желаете да направите преглед на данните. В поле УИН избирате и уникалния идентификационен номер на заявлението за подпомагане за кампания 2023 и натискате бутона Покажи. В случай, че не са налице несъответствия за заявените от вас парцели с данните за граници, начин на трайно ползване на физически блокове и площи, подходящи за косене, на екрана ще се изведе съобщение "Няма намерени данни". Важно е да се отбележи, че парцели, определени за извършване на проверка на място от страна на Държавен фонд Земеделие, не са предмет на възражения. Ако за заявени от вас парцели са налице несъответствия спрямо данните за физическите блокове и площите, определени като подходящи за косене, на екрана в табличен вид ще ви се визуализира списък с номерата на тези парцели, както и данни за площите на установените несъответствия. В колона "Несъответствие спрямо слой физически блокове" се визуализира площта от парцела, който попада в неподходящ спрямо границите и начина на трайно ползване физически блок. В колона "Площ с несъответствие" по член 53, алинея 5 от Наредба номер 3 от 2023 година "Косене" се визуализира размера на площта на парцела извън териториите, определени като подходящи за косене. Прегледайте внимателно парцелите и площите и в случай, че желаете да изразите несъгласие с установените несъответствия, изберете бутона "Възражения". В лявата част на страницата, която ви се отваря на екрана, са разположени всички декларирани парцели с установени разлики спрямо слой физически блокове, включително площи за косене. В дясната част на страницата се визуализира секция, съдържаща всички избрани от вас парцели с несъответствия, които желаете да бъдат включени във възражението ви. Системата ви дава възможност да включите във възражението си всички парцели с установени разлики, като за целта избирате бутона "Добави пълния списък с парцели". Ако желаете да генерирате възражение само за част от парцелите, е необходимо да ги добавите ръчно, като натискате бутона "Добави", разположен срещу всеки отделен парцел от таблицата. След като сте избрали парцелите, за които желаете да подадете възражение, е необходимо да натиснете бутона "Печат", разположен в горния десен ъгъл на таблицата с избраните от вас парцели. Необходимо е да разпечатате генерирания файл, да го подпишете и задължително да го подадете в областната дирекция земеделие, посочена в горния десен ъгъл на вашето възражение. При затруднение можете да се обърнете за съдействие към областните дирекции и общинските служби по земеделие към Министерството на земеделието и храните. Ако желаете да съпоставите нагледно проекта на слой физически блокове за 2023 година, включително площите, определени като подходящи за косене, спрямо границите на декларираните от вас парцели, това може да направите, като от менюто в горната част на екрана изберете бутон "Справки" и от секция Географски достъпите справка "Преглед на карта по прием от направление и директни плащания". Отново от падащото меню Бенефициент избирате за кое УРН желаете да достъпите данните, в случай, че посредством вашия профил имате достъп до повече от едно УРН и натискате бутона "Покажи". Посредством бутона, разположен срещу прием ДДП кампания 2023, достъпвате картата със слоеве за дадената кампания. За да оптимизирате работата си с картата, може да премахнете активираните по подразбиране слоеве, като активирате само ортофото изображението.
В полето за търсене може да въведете ЕКАТТЕ номера на вашето землище, да натиснете бутона за търсене и от таба с намерените резултати да го изберете, за да се позиционирате върху картата. За да активирате слоя с вашите декларирани парцели, е необходимо от дясната част на екрана да достъпите групата слоеве, допълнителни и да активирате слой декларирани земеделски парцели. Различните слоеве в картата са активни при различен мащаб, поради което, за да активирате конкретния слой, е необходимо да приближите картата посредством скрола на мишката. От групата слоеве за тревени площи може да активирате слоя П за П косене, който съдържа геометриите на площите, определени като подходящи за косене. След като от основната група слоеве активирате и слой Актуални физически блокове, може да навигирате по картата и да прегледате границите на вашите декларирани парцели за кампания 2023 спрямо границите на проекта на слой Физически блокове за 2023 година, както и спрямо слоя с площите, определени като подходящи за косене. Ако това видео ви е било полезно, може да се абонирате за канала на Държавен фонд Земеделие, за да може видеоуказанията, които публикуваме, по-лесно да достигат до вас.